Здравейте, приятели, добре дошли в моя YouTube канал. Въпреки, че днес вървим, отидахме в мола с мама и си напъзваме доста покупки и ще ви показвам една по една. И да, първо започваме с Декатлона. И да, нека да започваме. Всъщност Декатлона, турбата е смесена от дрехи от Декатлона и от Пепко. Нещо такова, а пък това е от Ню Йорк. Си взехме някои неща, но да. Първото нещо е това, което мама си слага ценоразписки. И да. Следващото си взех ето този бански. Така. Просто мама чукна на водата, но как ти да. Взех си този бански, който е син. И последното нещо е ето това тиксо, пълнителчета. Взех си много повече неща, но смятам, че не е нужно да го показвам. Така че, да. Следващото, което си взехме от това, което си взехме от Ню Йорк. Не, значи сега това е от Пепко, да. Значи това е от Пепко, не от Ню Йорк. Просто са разменени... Как и да е? Не знам, май сме смесили продуктите. Да, сега ще се върна. Така, значи това са чаши. И да. Реално изглежда, че много неща сме си накупили, но също не е така. Но както не, ще се опитам да извадя, чакайте. Знаете ли какво направя, ще отида на това. Ето като там, че ми е по-удобно. Ей сега. Така, мисля, че вече е по-добре. Да, сега ето едната чаша. И наистина е много се яки чашите. И да, те са 1, 2, 3, 4 чаши са. Така че да, харесайте и последвайте за още такива видеа и забравяйте се абонирате за моя YouTube канал. Чао! Обичам ви! Чао!